голямо съжаление, ние днес хората на наемния труд в вашия бранш се принудихме да бъдем тук, за да може справедливо да протестираме против това, което се случва с нас, с вас, тези, които работите в бранша. Едно държавно предприятие, което продължава да си позволява в периодичен вариант да не изплаща работните заплати на работещите в бранша. Това не е само от днес. Вие знаете и помните, че имаше и протести и преди това. Още тогава ние синдикатите в лицето на двете конфедерации предупредихме, че това, което се случи тогава, намериха се пари и беха дадени, забележете, беха дадени, за да могат с тези пари да се покрият законовите и изискуеми задължения на предприятието към вашите работни заплати. Ние не искаме да ни дават пари. Ние искаме да получим това, което сме заработили с честен труд и пот на челото. Не искаме това, което е в тази държавна фирма, един път за винаги да спре. И в крайна сметка хората на наемния труд в нея нормално да получават във времето своите работни заплати, да имат по-добри условия на труд и да договаряме по-високи работни заплати, защото безспорен е факта, че при вас заплатите са ниски. Днес сме тук. Знаеме какво се случва, знаеме, че се подготвя закон, чрез който закон вие ще бъдете гарантирани с това, че чрез министъра на финансите, министъра на земеделието ще може с бюджетни средства да се разплаща. Знаем какво се случи с вашето предприятие във времето. Знаем как то бе украдено и вече през кое ли не правителство минавайки, подобрение няма. Затова ние сме тук не само да кажем, че искаме работните си заплати. И ние трябва да ги получим. Но ние казваме, че един път за винаги тази агония трябва да спре и да се намери правилния механизъм, с който предприятието да съществува, да изпълнява своите функции и задължения, своите отговорности, защото то неминуемо е предприятие с отговорност в системата, и да продължим по начина, по който работят нашите колеги от Европейския съюз. Защото това се случва днес, когато ние сме и членове на Европейския съюз. Искам да ви кажа, че трябва да бъдем неумолими в отношение да вземем заплатите си и в отношение системата да бъде променена. Тук са и нашите колеги от КНСБ, ще ги помоля да ви кажат няколко думи. Здравейте, приятели! За пореден път работещите в Напоителни системи са на митинг. На 8 октомври миналата година, 2013, чухме същите обещания от министър Греков, когато бяхме там от прозорците, и той какво казва? От тук нататък, от новата година ще има редовно заплати. Така ли беше, колеги? Вие бяхте там. Къде си е министър Греков, за да кажеш сега? Сега сме март месец, пак обещания. До 10 дни ще се получат заплатите на работещите 1900 човека в Напоителни системи. Към тези работещи български граждани се упражнява геноцид. 90 дни те не са получили нито един лев. Нарушава се кодекса на труда, който гарантира 60% от брутната работна заплата работодател е длъжен да плати. Или минималната работна заплата за страната. Получихте ли ги, колеги? Не. Ето държавното предприятие, което нарушава правилата и законите в България. Затова сме тук. Вчера в Благоевград, днес тук, а след това и под прозорците на управляващите в Министерския съвет. Тук сме, за да им кажем, няма да позволим да се подигравате с нас. Вадихте търби, рязахте тополи, върби, правихте си далавери. Всички вие управляващи само ни обещавате. Затова започваме подготовката по региони, започваме и другите действия. И граждански действия. Защото политиците след известно време ще тръгнат и ще ни обещават само пак. И за избори, и преди, и след избори. Тук сме, за да им кажем, платете ни за работените работни заплати.